То не е пазар, то е автогар. Елате след обед, то вече не пече, ама когато бяха големите горещини, стоката ти тук за 2 часа, като я напече и ти я фърляш. Трябва да се махне тая синя зона около пазара. И ние, които сме тук търговците, не можем да спрем. Ами клиенти? Как ще дойде да пазари клиента, като той не може да спре? Знаете ли сега, че ето виж, лампите не светят. Като тиш да кажеш да си купят лампи. Другия техника ще каже да си туря свещ. Недоволството на търговците от бургаския пазар взима връх. С годините се борят безуспешно за по-добри условия на работа. Ръководството на общината обаче ги загървало, нищо че за цялостния ремонт на тържището са потрошени милиони. Има пропуски в конструкцията на навесите и при дъжд и сняг настъпват неудобства. Тук искахме да направят нещо като завес. Нещо да надуха. Ето всичко е вода тук. И просто никой не иска да оправи положението. Правихме всичките подписи. Занесахме го. Предадахме ги на човек, който каза, ще ги занесе, занял ги всичко. Обаче не можело тук, защото нещо не било стандартно. Търговци и клиенти на бургаски пазари помолиха представители на Национален фронт за спасение на България да изкажат болката си на място и ясно осъзнавайки, че насреща си имат сериозни отговорни хора, които наистина могат да помогнат, но за целта трябва да им се гласува доверие на предстоящите избори. Засегната бе темата за синята зона, която попада и в обхвата на пазара. Синята зона трябва да бъде на по-достъпна цена. По тази причина ние предложихме цена по 50 стотинки на час, но както знаете, Общинския съвет отхвърли това наше предложение. И в момента синята зона, поради цената си, според нас е доста неефективна. Бих казал, че е вредна, особено в условията на криза. Макар и като опозиционер на ГЕРБ и приближените и партии в Общинския съвет, Валери Симеонов издейства очертания за всяка клетка, за да може търговците спокойно да се простират на площа, за която си плащат. Начертаха линии, които трябва да се спазват, да не се излиза от очертанията. И това е. Това е по-добре, нали? Така е, да, всеки трябва да знае докъде трябва да се разполага. Национален фронт за спасение на България раздаде на желаещите по листовка с програма на партията, където ясно и точно са фиксирани приоритетите, които не търпят отлагане. Защо Национален фронт за спасение на България е вашата партия? Защото позицията, която взема, си заслужава. Защото аз мисля по същия начин. Мислите ли, че е настъпило време за промяна? Отдавна. Мисля, че даже вече сме позакъснели. Вероятно, липсата на информация и това медийно затъмнение, което се реализира от централните медии спрямо нашата партия и нашата кандидат-президентска двойка, оказва своето влияние, но нашата задача и цел е всъщност да стигнем до хората, да разберат кои сме, какви сме и, както казва народа, по делата ще ги познаете. Не по думите, защото думите вече са обезценени. Номера на бюлетината на Национален фронт за спасение на България за местните и президентските избори е 6.